15 часа. Новините представя Албена Тонева. Проверка на Държавната агенция за закрила на детето е установила, че върху децата в социално-педагогическия интернат в Стралджа е упражнявано системно насилие от членове на персонала, които са прилагали изключително жестоки форми на физически наказания. Репортера ни Александра Михайлова се свърза с съответните изисквания. Има много сериозни проблеми с медицинското обслужване. Липсват данни за някои от децата, дали има избран личен лекар, дали са направени съответно профилактични прегледи. Репортер Нейля Мурат от Агенцията за закрила на детето, която извършила проверката в социално-педагогически интернат в град Стралджа. По време на посещението си в АЕЦ Козлодуй, заместник генералният директор на Националната агенция за атомна енергия Поради интереса към този тип реактори, агенцията има задача да създаде система за на добрите практики, включително и тези в Козлодуй, която да е независима от основния доставчик на ВВР технологията, руската компания Росатом. Той допълни, и се очаква да завърши с печалба от 30 милиона лева. Иван Димит каза още, че ще поиска одит за финансовото управление на Козлодуй от предишното ръководство. От Враца Иван Пълнова. Решението да се покани депутатът от ДПС Белянка е за лично изслушване и показателно за специално отношение на Конституционния съд към неговата личност, такава позиция на реформаторския блок. Това решение със сигурност ще запази решаването на казуса, без да допринесе за установяване на нови факти. Така още позицията на реформаторския блок. Съдът ще реши на 2 месеца и половина, а така ще заплатят и присъдът се гледа тази първа. За решението. Новини от чужбина. Гърция залята от мирни демонстрации в защита на демокрацията и срещу агресивността на неофашистите. Обществената реакция срещу ежедневните случаи на физическа разправа с леви активисти. Още от кореспондента ни Катя Пеева. По призива на синдикатите, днешния втори ден на стачка се превърна в антифашистски протест срещу агресивността на членове и симпатизанти на неопозитивната партия власт. Нападения, както с мигранти,
така и политическа разправа с политически опоненти на неофашизма. Министъра на обществения ред извърши чистка по върхове. Съединените американски щати са подписали договор за търговия с оръжията, който е международен документ, регламентиращ търговията с конвенционално оръжие, предаде агенция France Press. Текстът бе подписан от държавния секретар на щатите Джон Кери в сградата на САЩ в Ню Йорк. Съединените щати заемат около 30% от световния пазар на конвенционални оръжия. Договорът, който трябва да бъде ратифициран от транспорта, информационните технологии и съобщенията. Бенефициент по проекта е Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. Каква е стойността на проекта и какво е финансирането му? Общата стойност на проекта е 35 милиона 378 хиляди лева, като от тях Европейския фонд за регионално развитие финансира изграден на територията на областите Видин, Монтана, Враца, Плевен, Велико Търново, Русе и Силистра. Състои се от 16 със собственост на Национално управление радио и телевизионни системи, където информационни услуги, което ще събира и обработва
обработва всякаква информация, необходима за безопасно и аварийно корабоплаване. Изграждането на РИС системата оперативна зала, където ще бъдат разположени работните места и където ще бъде извършено обслужването на корабния трафик, събирането на информацията, обработката и съхранението. Третия етаж ще бъде разположено и Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията. По-близо, по-близки. По оперативна програма Транспорт, финансирана от Европейския съюз. По-близо, по-близки. Сряда, денят на Дарик Радио. След централните вечерни новини. Съвет на Синдикалната федерация на съобщенията при КНСБ при областна пощенска станция Благоевград коментира, че ще преминат към ефективни стачни действия, ако не бъдат чути. Очакваме да има разрешение на нашите проблеми. Нали, за това е всъщност организиран този митинг. Най-голямата ни болка е това, че очакват... Познавате 19 години професионални преводи. Lozanova48.com. Лидерът в преводите. Ресторант и басейн Блазе. Жесток купон 2 в 1. Бесамолът студентски град. Ресторант Блазе. С музика на живо и диджей. Всяка вечер. А щом страстите се нажижат до червено, качаме на пул парти в басейна. Всеки понеделник сръбско парти. Четвъртък гръцко парти. 0879 200 200. Ресторант и басейн Блазе. Жесток. Още 45 минути, уважаеми слушатели на програма Хоризонт, ще бъдете с предаването на финала и с днешните ни теми футбол и волейбол. Най-напред продължаваме с футболните матчове. В Бургас вече започна срещата Черноморец-Славия.